Здравейте, приятели! Аз съм Фараона. Днеска ще снимаме един брутален клип. Ще се опитам да влизам в акаунта на Кесим и да му разместя абсолютно всичко. Да го пранкнем един път едно хубаво и до вечер на стрима, като влезе, да се чуди какво става. Сигурно сте го гледали то, подобни клипчета при други ютубери. Реших да го направя и аз тук с Кесим, защото си мисля, че ще се даде акаунта все пак. Сега ще му звъннем да видим и... Ако даде акаунта, ще се получи нещо брутално, приятели. Ай сега да му звъним. Кой му е Стас, амиго? Какво правиш, бе, Кесиме? Нищо, брат, ти какво правиш? Ай, нищо е. Така, бе, ще снимам един TikTok. На мен трябва ледената емка за 7-мо ниво, така с момчетата съм се събрал. Дай ми акаунта за 15 минути да оправя това, бе. TikTok-а. Ти докато се провериш. Ами, добре, брат, е сега ти ги пиша налично и така. Е, сега ти ги дам. Добре, добре. Айде. Айде тогава, чуем се. Приятели, ще стане нещо брутално, брутално. Не знаех, че ще стане толкова лесно. Изобщо знаех, че ще стане толкова лесно. Звъннах му и сега по месенджер от компютър, защото снимам с телефона. Помислих, че малко ще се двоумя, ама много лесно стана. Сега излизам и излизам от моя профил, влизам от него и ще видите нещо страхотно. И така, пак сме тук. Влязохме в профила. Изключих всичко, за да, нали, да не се вижда имейл парола. Ето го профила на Кесим. Майко, изкарале новия сет, който изобщо, който много ми хареса, обаче нямах възможност. Но сега, приятели, започваме първоначално с... Маха ми тук всичко. Използваме му кутиите, всичките. Всичко ще го използвам, всичко! Какво има друго? 10 от тука. Са тия каски. Event item, някакви event item. Ааа, 200. Тия дали да ги използвам? За какво ли ги събира? Сигур за Томи Гана. Чуда са. Много са чуда дали да ги използвам. Чакай сега, сега ще започне първо, ще бажа всички скинове от тук. Всичко ще махаме. Марици, всичко се започва от турнирата. Ае, махаме. Влизаме калашник, махаме. Ще му стане направо. Мега тъпо ще му е, като започне да ги слага. Толкова много. Ей, кардивизиоз е 5 левел. Бре. И това му е втори. Аз не знаех, че той има кар 98 между другото. СКС. Следващото нещо след малко ще бъде да му махнем цялото сенситивити. На всичко сенситивити ще го махнем. Вектор апгрейдващ. Бре. Готин акаунт, ей. Юсита, няма ли да му сменим акаунта, името? Шотганите ги махнахме. Light Machine има тук скин. Махай всичко. И на пистолети има, той има много скинове, които не съм подозирал, че има такива скинове изцяло. Ледения тиган е уникален. Няма ли тиган има? 20 тигана има. Сега... От тука, майко, махаме всичко. Как се маха тук? Хикс има ли някъде? Хикс? Как да махаме тия неща тук? Не, ще му сложим... Етва. Тука ще му сложим кросбол. Тука ще му сложим... Ето, пистолет. Тия всички ще ги махаме. Има ли как? Не може. Айтъм слеп. Абе, се тая. Колите ги махам. Кво ще сложим? Да сложим... Ей, това купе. Тука да сложим... Бот. Ей, това да сложим. Тука... При колата... Айде, ще сложим ей това. А не. При колата ще го сложим.
А, да му махнем Change Avatar. Да му сложим нещо тъпо. Я да не има ли някакви тъпи. Да му сложим мишката. Титла. Титла. Без титла. Къде? Не. Айде, титлата не знам как се маха реално. Оф, он амбишън. Добре. Да му махнем е това. Аватар фрейма да му сложим. А, тук има узи. Слагай му нормалното узи да се гледа и така. О, сега. Влизаме. О майко, о майко. О майко, това го харесвам най-много. Това го харесвам най-много. Айде, махай ги сега. Слагай му. Ей, ти си дрехи. Каквото дой. Най-отдолу. Какво има? Ей, това. Оф, тука пак са сложени оръжията. Няма да си. Трябва да си играе да ги махам тях. Чакай сега първо. Добре. Да махна и това. Май ще махнем и оръжията и от това. Даже. Ще махнем и оръжията. Да му сложим това. Тук махай изобщо да не стоят. Каската изобщо. Оръжието. А, айде пак. Или то праща покада. Това да махам и това също. Махай кара. Той сега не става, не знае какво става. Алло. Кажи да били. Кой си ти? А ти кай си? Аз съм Гошо. От почивка ти? Аз съм Тупак Мехмед. Тупак Мехмед ли? Да. Ола! Добре, с телефона чака чу. Чай ти прати един самолет. Какво правиш в профила? Я кажи, прати ми един самолет. Чакай, аз да ти пратя бързо. Не мога, 15 минути трябва да съм вътре. Ама... Ето аз пратя към. Мерси, батко. Може ли още да ти пратя? Да. Добре. Ето. Мерси. Трети пратя. Може ли пратя за късмет? Благодаря. Един студен чай. Ама аз не си берем популярност. Виж да не ти пука. Прати ги на някакъв... Аз не знам, после пак ждава. Прати ги на фараона. Ще я кажа, прати ги на фараона. Той не разбра. Чакай си, ако правих. Махах всичко. Махай. Махай, махай. Сега ще му изразходя и коините и всичко. Да му стане гадно малко. Махам и това. Приятели, ако ви харесват такива видеа за провокация и подобни глупости, моля лайквайте, дайте идеи в коментарите. Ако не сте се абонирали, абонирайте се към каналчето, защото виждам, че около 70% не са се абонирали, за което искрено съжалявам. Не знам, просто се абонирайте напълно безплатно, приятели, така ми мотивирате повече и повече клипчета да правя. Сега,
Най-важното. Settings. Къде е? Долу. Sensitivity. Бам. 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 Даже ще ги запазя. Ако ги запазя, то ще е бази. Ако не, смисъл, той ако не си ги е снимал, надявам се да не си ги е снимал. Да ги няма запазени. И джирото на Макс. Аплауд. Аплауд. Всичко му е на Макс. Всичко. Контролите. Я? Айде! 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 Смяна! Махай! Махай! Махай, матко! Махай! Махай! Дай да ги развестим на Макс. Сейв! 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 Apply! Reset! Това са ресетнати сигурно. Apply! Reset! First person! Всичко му е ресетнат. Айде да ресетни всичко. Нищо, че не са. Айде ресети тука. Айде тука. Сейв. Тука. Добре, apply. Айко, то остава нещо страшно. Арена, явлец. Арена. Ресет, батка. First person. Reset, батко. Save. Save. Exit. Графики. Какво да му направим? Тук не знам. Чай да влезем в офшопа сега с коините. Какво мога да купим? Има ли юсита? 6 юсита. Какво да правим с 6 юсита? Шопа. БП. Мога ли да закупва? Той има ли правим? 5000. Това минават. Той има ли прайм? Какво да му купя? Да му купете той карма за 100 000. Оооо. Да му изръха. 18 000 струват вас. 88 000. 88 плюс 18. Май ще стари тъща. А не, това 86 000. Майко. Е, той има бутушите. Това ще го купа. Перманент, да го купа ли? Чуда се, чуда се. Айде първо да изразходим тия редимчетата. Да изразходим тия редимчетата. Той ги има всички. Къде са ние летящите, летящите? Тук трябва да има ние летящите. Има ли ги? Дай да му взема поне първо и такива. Да му взема бои. Ето ги. Сега ще му взема син. Да, от сините ще му взема. Нека да ма запомня. Да се спуска винаги с тях с парашута. Ай, хоп! 142 ден. Къде отидоха, бе? Къде са те?
Ай, да ги спомня със здраве. Той е в Q7 клан. Някакви неща от шопа. О, това е. А, един мотор. Купа. Друго. Има 9000 точки. Ай, не, ай, схатвам клан точките, че да праща популярност повече на мен. Тук е 13. Я да отворим един класик да им кошам се. Той има 7 дневна карта, рум карта и не ме казва. Майко... Класика да го отворим. Пак койн. Къде е шопа? Реди. Не, БП. Той има ли го това? Да му го купа ли? Айде да му го купа ли? А, той няма прайм. Нямаш прайм ли, бе, Кесиме? Ааа, не мога да купим, той няма прайм. Един прайм струва 2 долара, бе, човек. Няма и 2 долара, 1 долар. А, бе, Кесиме, от всичко имаш толкова много неща, нямаш един прайм. Айде ми намера. Тия дали да ги изразходят, чудеса. Но се чуде тя дали да ги изкрафвам. Ма той може би ще иска да си купува това. Няма да ги изразходвам. 395 бои. Майко! Кой ще бои дисваш толкова? Това писа, бе. Use voucher to track the bonus challenge. Аз защо и нямам тия неща? Той къде? Европа. Дали да го сменим на Middle East? Какво ще кажете, чат? Да го сменим ли на Middle East? Чудо си. Е, там вече мода масоли яко, ако го сменя. Смисъл, чапа толкова, което не съвръща 60 дена. Да не го правим никъм. Тук е дигнал Diamond 3, сега ще се падне на нулата, 3 къда, нека, нека. Няма, няма. Няма да го направя. Нали му махнах цялото sensitivity и това? Предостатъчно е. А, приятели, мисля, че... Чакайте. Аз ще го направя сега черно кош. Той има и брадата ли, бе? Па, виж сега какъв готин ще го направя. Къде е най-коса? Гледайте какъв готин го направих. Сега да видим ние панталони, има ли ги готините. Ето ги. Ма има и по-готини някакви. Поне да ма запомни се едно добро. Ай, някои неща им го махнаха. Ма. А, ей тези. Махай това. Сложа е тези и е тези. Не. Има ли сандалки някакви? Айде да му взема на ръката и това поне. Мачетито. Ще кафе готин, майко. Приятели, това беше клипчето. Около 18-20 минути. Ще се радвам, ако лайкнете да се абонирате към канала, чето ако ви харесват такива глупости да правим с на хората акаунтите, моля пишете в коментарите, дайте идеи и така. Очаквам ви на стрима до вечера, страницата на Парона. Ще играем с I'm Desi, ще я учим да играе PUBG. И така. До скоро, приятели!